Бих казала, че психотерапията днес е наложителна и важна наука. Тя се доказа във времето и в годините, че може да помогне на човека да бъде здрав, психически здрав и физически. Защото казахме, че дух, психика и тяло са свързани. Ние казваме, че това е вертикалата, за която трябва да се грижим всекидневно. Днешният човек не е глупав. Днешният човек е изключително интелигентен, но не е осъзнат. А важно е да бъдем съзнателни хора. И тази съзнателност ние можем да имаме само през психотерапията, през това, което да работя със себе си, да работя с човека, който е обучен за това и да ме поведе по пътя. Виждаме, че човекът изключително много страда, а не може да намери сам решение за въпросите си. И знаем вече, че психотерапията не е за хора, които максимата защото съм луд. Не, защото искам да бъда осъзнат. Искам да бъда съзнателен човек. Искам да бъда мъдър човек. Искам да мога да се справя с емоциите си. Искам да имам по-добро семейство. Искам да имам по-добър свят за себе си. Искам да живея по-дълго. И това ми трябва психотерапия. За да мога да вентилирам емоциите, за да мога да разрешавам ежедневните си проблеми. Има много литература, която литература, за съжаление, е как да се справим с емоциите си. Да, но тя не е валидна за всички. Това са едни решения, които работят за някой, но не за всички. Изключително важно нещо е психотерапията. И аз вече смятам, че всеки един човек трябва да има психотерапевт, за да може да се справя. Това е едно от основните неща, за да бъдем здрави, за да бъдем съзнателни.